Здравейте, Локсен, аз съм Прослея, но тук при мен е Litex 9 Vasa Wild. Това е FFV5, ако не виждате. Gameplay. Random matches. Това е дуспа. А, не, не е дуспа. Спокойно, няма вкара. А, не е дуспа. О, казах ви. Моя вратар винаги е на разположение. Касамо. Да, съм с Реал Мадрид. Фърлей, Касиас. Контратака. Провалиха я. Какво играеш? Майнкрафт. О, какъв гол! На кой? На Антонио Касам. Нали знаеш какво ги правя? Да. Питайте го какъв съм на FIFA V5. Про. Ама аз сега инсталирах и не съм играл от една година. О, какъв избиваш удар! Litex 9 Vasa Wild. О, така, после е Renault. Взе притежението на топката. Роналдо! Кики Роналдо! Не, пазикам се. Да, Кико Роналдо е пак в... Реал? Да. Роналдо поема. Ти ли го прати там? Не. Как? Той си... Нали той сега е в Реал? Ма ти кое FIFA играеш? V5. Еми, е както и тогава не е в Реал. Ама не се ли сещаш V5-а, кой друг Роналдо е в Реал? Що ми кажеш Кики Роналдо? Аз се обърках. А. Защото може и да го пратиш, Кристиан. Знам. Да, това дали... Да, да знаете, от такъв удар съм вкарвал с глава, с задна ножица. Центъра ли? Не. Така. Е, да знаете, няма да загубя. Питайте Litex 9. Наясно. Сега може да ми лаги, защото качвам клип. Това е Minecraft Just Survival. Ще няма да ви казвам какво съм правил на него. Защото няма да е интересно. Да ви бъв сакати футболисти. Да, много сакати футболисти имам. Ай ми най-ги. Хоп. Его! Майко! Майко! Да, видяхте боксе. А, скоро мисля да си купувам нов микрофон. Litex 9 ще ми продаде неговия. Нали Litex 9? Да. За колко пари? 5 лева. Може. Слушалките са му издънени. За микрофона бачка. Микрофонът ти готин. Ала готин. Кеф има? Може, не знам. Честно ли правиш клип? Не, базикам се. Давайте плюшчета. Много време съм играл. Ма преди аз Litex 9 сме бяхме големи прота. Фау! А ти? Как да вкарам от фау? От фау, значи с буквата С натискаш
съвсем е така, значи един път е така так, за да стане на много малко, той я подкопва, тя тупва пред, тя тупва долу пред той, тупва пред вратаря и ще влезе. Ама горе въгъл ли да наглася? Не, не, долу, долу. По някой път излиза горе, защото аз имам 3-4 гола те и от това. Аз нямам нито един. Той като я копни и тя си влиза те вътре. Аз много силно ударих. Ай, бе, стигни, а те! Фиго, фиго! Дай, не искам хейтърски коментари, ти не можеш да играеш, ти си бот. Та не съм играл от много време, но ако я играя примерно една седмица и после ела ти ми кажете, че съм бот. Про. Може ги правиш хейтърски коментари. Когато бити Барселона 5 на 0 с Реал Мадрид, тогава ми говорете. Ама как да ги бият? На лесно или на професионал? На професионал. Аз на професионал ще ги бия 4 на 0. Нямаш. Бил съм ги така. Само че на професионал много... На професионал важна роля ти играе защитата. Ай, може... Трябва само да правиш падат. Нали? Че да му е да вземаш по-лесно топката. Че иначе те като тръгнат, като вкарат 3-4 гола и те бият набързо. И аз за това като правиш падат и... Връщайте. Товато по време сигурно ще вкарам 2-3. Аз май се прецаках. Но както и да е. Я фау не пае, букук! Не можаха ни вкарат V-Box 7. Това е Касилиас. Ако не го знаете, искате ли с този играч да мина отбора? Няма да мога. Зидан! Зинедин Зидан! Подава към Роналдо. Роналдо тръгва. Роналдо. Как се правиха финтове? С... Shift, обаче трябва да натискаш копчетата, иначе ще ти я вземат много бързо. Стрелките трябва да натискаш. Вратаря! О, вратаря без прогрешен. Само прогрешен. Да еба и точето му да еба. Ей, сега Бекъм, да ви покажа малко качество. Да, сигурно ще падна. Но както и да е, не ме бърка. Когато съм по-свободен, ще качвам повече клипчета. Добре ли се чувам? Да, бе. Ай, бе. Нали не е така тихо да... Не. Ясно, точно. Да, бе. Контратака! Роналдо! Ай, влез, бе!
Бекъм. Роналдо е сам напред. Е, Палене, влезе, бе! Тук ли си, Андри? Да. А? Да, бе. Скажи някой път онлайн. Мултиплеер? Да. Можеш? Ма на един му скъса краката си. Ма ти ясна ли? Добре ли? На който му кефи ще направя група FIFA V5. Там всичко ще обсъждаме. Как вие може да играете. Да, да знаете, тая тактика не ми е любима. Възвеждащо подаване. Това е Кики Роналдо. Майнкрафт ли играеш? Ми? В Jagi.com. Кво играеш в Jagi.com? Jagi.com. Биарцко. Ти си слаб, бе. Ае, най-накрая. Е, хора, сега ако ги изравня, ми давайте супер много плюшчета, гледайте ми супер много профила. Нали, бе? Mm-hmm. Абонирайте се за мен в YouTube, Facebook, и всички международни сайтове. Его втория гол! Е, Андри! Да? За 84-та минута тръгна ва за тях. Вкарах ва на гола за една минута. Трябваше малко да разгрея. Е, тая пък я спаси, бе! Искам да изравна. Ама те с педераси няма ми да дадат. Ай, връщай напред, Роналдо. Те гледайте! Така, Роналдо! Е, фал! Ти ли свирна? Не. Компа свирна. Твоя? Да. Да го ива компа ти. Okay. Да, това беше всичко от мен, то следващия път! Когато се видиме с вас, айде, чао!